И какво е съдържанието на акта? Тук в правна комисия водихме дълъг дебат, но ми се иска и другите колеги да го разберете. Разбира се, ако има интерес от залата. Съдържанието е това, което според нас, което сме подали до органа, това е съдържанието на акта. Няма как да има декларации, няма как да има процедури за установяване на съдържание, защото това убива смисъла на мълчаливото съгласие. И всъщност в стремежа си един текст, който се прилага рядко, да го прилагаме по-често, ние правим точно обратното. Правим го още по-неработещ, защото забележете, казваме, че съдържанието на мълчаливото съгласие се установява като идентично със съдържанието на подаденото искане, до тук добре, и това съдържание се посочва в декларацията до органа. И какво действие има тази декларация? Конститутивно действие, декларативно действие. Ако съдържанието в тази декларация се различава от подаденото до органа, какво правим тогава? Тоест създаваме още неяснота, още място за тълкуване, още място за проблеми с един текст, който беше далеч по-прост. А целта на това е да накараме администрацията да работи. Или сме смели и го правим и я принуждаваме да работи тая администрация под страх, че не се ли произнесе в срок, си настъпват последствията, или не го правим. В случая ние правим още по-сложно това и затрудняваме допълнително българския бизнес. Това е абсолютно грешен подход и ние ще гласуваме против. Благодаря ви, господин Кирилов. Той в момента в специалния закон органа може да се прецени, ако е необходимо, да поиска такава декларация, защото има мълчаливо съгласие, което е съвършено ясно. Каквото си подал в едно разрешително, това ти се разрешава. Има и случаи, които са по-сложни. Но ние въздигаме този принцип в общия закон, което до момента това го нямаше, което значи, че правим режима по-тежък. И на правна комисия дадохме няколко примера, колкото и да са малко, за все пак функциониращи такива режими. И в момента те не искат такива декларации, работят много добре, абсолютно безпроблемно и според колегите, които така се допитахме и ги прилагат. А в момента го даваме в общия закон и то става общо правило за всички. В специалния закон винаги ще искат такава декларация. А това, което говорихме е, че не се прилага този режим и трябва повече да се прилага, а ние го правим по-тежък и то в основния закон. Защо? След като така или иначе в специалния закон има такава възможност и могат да го преценят. Благодаря. Благодаря ви, господин Божанков.